Какъв опит имате? Така. Участвал съм в Игри на неволята сезон 1, 3, 9, 12. Така. Участвам в Ергена любов в края. Гел Кичън. Да. В Гастарбайтер шеф. Аз съм участвал сезон 2 и 4. В Големия брат съм участвал сезон 2. Да. Имам тая година, имам 297 подкаста съм участвал. Така че... Браво, а какви умения имате? Вие слушате ли ме, аз ви обяснявам къде съм участвал, къде съм бил. Да, ма какво може да правите? Аз съм машкар. Добре, не? Това не е достатъчно. Не. Каква заплата очаквате? Някъде между 6 и 8 хиляди евра. Ама как така, защо? Ти не виждаш ли какви са цените навън? Всичко се отвоява. Ама вие какво предлагате за тези пари? Не мога да остана по-назад. И аз вдигам цените. Ясно. Благодаря ви, ще ви се обадим. Добре. Ама да се обадите, че такива кадри никъде не може да намерите. Нема що. Ай.